Продължаваме с по-голямата възрастова група и по-тежка категория. Добро изпълнение с Маваши Гири Джода на състезателят с бялата каска. Както споменах по-рано, в самото състезание взеха участие общо 165 състезатели каратеки от клубове в страната, членове на Българска кьокушин асоциация ИКО България, както и състезатели от Сръбската карате кьокушин федерация. И победа за Преслан Янчев и Шигеки Варна. Среща между представител на Лоцморт Пловдив и клуба Домакин. Предупреждение от страна на главния рефер към състезателя с червената каска, който току-що изпълни и възари с Джона Малашигери от Съдина Б точка. Настъпателен е варненският състезател, иска да си възвърне и да навакса с точка, за да може да изравни резултата. Победа за Симеон Кръстев, Лоцморт Пловдив. Момичета 10-11 години. Съревнование между състезателка от Ямбол и Кьокушин Спирит Бургас. Предупреждение към бургаската състезателка заради това, че бута, което е против правилата. Добър опит за Оширо Маваши от страна на състезателката от Ямбол. И отсъдено възари с Маваши Гири Джодан за ямболската състезателка. Второ възари с Джодан Маваши Гири, което довежда до чиста победа. И пон, и победител Рая Танева, Ямбол.
Ще наблюдаваме среща между състезател на Кьокушин Айтос и Улотспорт Пловдив. Добро изпълнение на Маваши Гери Джодан от страна на представителя на Ямбул. Отсъдено е Вазари. Последвано от второ Вазари. И победа с ипон за Виктор Станчев, Кьокушин Айтос. По-малко по-големите и вече по-опетни състезатели. Червената каска състезател на Дула Аксаково и с бялата каска състезател на Ичигеки Варна. И двамата каратеки имат опит и на международни първенства. Оспорвана среща. Добре използват Гедан Малашигери и двамата състезатели. Варненският състезател наблегна малко повече на удари с ръце. И победа за Сергей Чижик и Чигики Варна. Момичета, съревнование между състезател на Ичигеки Варна и Кьокушин Спирит Бургас. Много чака състезателката с червената каска. Това е често изпълнение. След като състезателът попадне на земята, след изпълнение на техника, в случая ритник, това автоматично се брои за вазари. Победа за Рая Станчева и Чигеки Варна. А сега ще наблюдавате среща между състезател на Кьокушин Спирит Бургас и представител на Сърбия. Добър опит за Оширо Малашигери от страна на бургаският състезател. И чисто Малашигери Джодан, добро изпълнение. Вазари за бургаският състезател. Thank you.
Отсъдена победа за Митко Стоянов, Кьокушин Спирит Бургас. А сега съревнование между състезателка на Кьокушин Айтос и Дуло Аксаково. Доста настъпателна е състезателката от Аксаково, но използва основно удари с ръце, което пък допринесе за напускане очертанията на каратеката от Айтос, заради което тя получи и предупреждение, но последва изпълнение от нейна страна на Джонан Майегери и по този начин получи възари. Което пък доведе до прелом в срещата и съответно победа за Галена Спасова от Кьокушин Айтос. Продължаваме при по-големите и по-тежка категория състезател на Ичигеки Варна и Кьокушин Спирит Бургас. Както виждате, има и разлика в ръста и килограмите, но и двамата състезатели имат съответен опит. Трябва да внимава бургаският каратека да не излиза от очертанията, определени за двубой. Оспорвана среща и продължение. Продължението в тази възрастова група е 1 минута. Трябва да покаже по-голяма активност състезател с бялата каска, ако иска да надвие своя съперник. Предупреждение към варненският състезател заради това, че напусна огражденията, т.е. рамките на татамито. По-настъпателен беше варнинският състезател в това продължение. И победа за Александър Бояджиев и Ичигеки Варна. Среща между състезател на Ояма Търговище и Ичигеки Варна.
доста голяма размяна с удари на ръце. И предупреждение, отправено към състезателя с червената каска за съответно удар с ръка в главата. Второ предупреждение, заради това, че напусна очертанията на татамито. Опит за докайте Малаши Гери от страна на варненският състезател. Добър опит за Хизагери Джодан. Ритник с коляно. И победа в тази среща за Николай Николов и Чигеки Варна. Представител на Сърбия ще се съревновава с състезател на Дула Аксаково. Доста настъпателни са сръбските състезатели. Имат и голям дух, както и воля за победа, но за съжаление технически не са много добре. Самото им участие обаче от голямо значение, тъй като се придобива опит от страна на нашите състезатели, съревновавайки се с каратеки от друга народност. Предупреждение даде и главният рефер на сръбският състезател заради напускане очертанията. Ще получи за поради същата причина и второ такова предупреждение. И добро изпълнение с Отоши Какато. Вазари за състезателя на Дула Аксаково. Отсъдена победа за Станислав Бейдовски, Дуло Аксаково. Пресияна Младенова от Ямбол ще се съревновава с състезателка на Кьокушин Айтос. Има разлика в килограмите и ръста на двете състезателки. Предупреждение към състезателката с червената каска заради това, че бута своята опонентка.
второ предупреждение поради същата причина, пак отправено към нея. Нямат право състезателите да бутат в тази възрастова група. Това, което трябва да изпълняват, е съответно удари. Трябва да внимава състезателката от ляво на вашия екран, тъй като е по-висока и има възможност за удар на ръка, с ръка в главата. Срещата е отсъдена за Пресияна Младенова от карате Кьокушинкай Ямбол. Съревнование при момчетата и още в началото единият състезател е повален, но сега ще разберем дали ще се отсъди възари или е нарушение. Предупреждение за дърпане и съответно изпълнение на техника, забрадена техника от страна на състезателът с бялата каска. Тъй като по време на двубоя състезателят с червена каска спря, което означава отказ за бой, състезателят с бялата каска получи съответно възари. Напускане на очертанията от страна на бургаският каратека, за което той получи предупреждение. Втори път напускане на очертанията и съответно второ предупреждение. Обръщам внимание, че когато главният рефер отправи предупреждение към състезател, той трябва да се обърне към него и да поздрави. Това показва, че е разбрал своето нарушение. Ако не, следва нарушение за това. Победа за Алекс Петков и Чигеки Варда. Съревнования при момичетата, състезател на Варненския клуб Ичигейки и Кьокушин Спирит Бургас. Опит са Какигири от страна на бургаската състезателка.
Не играят много често двете състезателки. Бута бургаската представителка и хваща, за което е отсъдено предупреждение. Сега добро изпълнение на Гьоко Гери и Вазари за състезателката на Кьокушин Спирит Бургас. И победа за Гергана Имперова. Сред официалните гости на мероприятието бяха господин Ивайло Маринов, олимпийския шампион по бокс от сил 88 година, както и Шихан Константин Божилов, основоположника на карате Кьокушин за България. Оспорвана среща състезателът от Бургас бе повален, което доведе до автоматично ипон за Съби Христов от Кьокушин Айтос. Дула Аксакова отясно на вашия екран срещу състезател на Ичиги Киварна. По-висок е варненският каратека, но не използва съответно за това крайниците си. Състезателът на Аксакова от своя страна пък получи предупреждение заради това, че дава тялото напред и най-вече главата навежда се по време на игра към своят опонент, което е и опасно за самият него, а и забранено по правилник. Предупреждение към варненският състезател за удар с ръка в главата. Победа за Жоро Жечев, Дулу Аксаково. Продължаваме с по-тежка категория. Ще съревноват се двама възпитаници на клуба на световния шампион. И двамата познават своята игра, като разликата в килограмите е около 40.
Отсъдено бе Вазари, което главният съдия Шахан Костов отмени. Напускане очертанията от страна на състезателят с бяла каска, за което той е предупреден от главния рефер. Добре се движи състезателят с червената каска. Успява да завърти своят противник. Следва продължение. Опитва да спечели точка с Джодан техника, т.е. с ритник в главата. Състезателът с червената каска измори се неговият съперник. И край на първото продължение. Победа за Самуил Желев и Чигеки Варна. Първенството по карате Кьокушин за деца от 4 до 14 години, Купа Варна 2019, се организира по инициатива на Община Варна и клуба на световния шампион Шихан Емил Костов и Чигеки Варна. Двама от неговите възпитаници получиха специални награди на състезанието, а именно Лора Маринова за най-малък състезател и Самуил Желев за воля за победа. Състезателката на Ямбо Рая Танева бе наградена за най-техничен състезател.